Фуста хора, аз съм Чая. Прия почти видео само искам да ви кажа, че в item shop-а в Fortnite долу дясно Sport Creator може да сложите моя код, ако искате да ме подкрепите директно от играта 4A1A. Чая ми е кода, е така. По този начин, като си купувате скинове и всякакви други неща от item shop-а, директно ме съпортвате, като аз получавам процент от това и също съм чувал, че ако сложите моя код, получавате aimbot в играта. Hashtag ad. Приятно гледане. Добре, играя. Защо падна там? Добре, правим опит за рекорд, да видим. Ако умреш си, ну. Рекорд за опит. Правим опит за рекорд. Рекорден опит правим. Да. Правя опит за рекорди. Рекорден опит. Да. Правя рекорд от един опит. Само от един? Да. Ами ще видиш. Teamwork makes the dream work. Питър Савич е на едно място. Снайпни го. Ако не мърда. О, 90 лайт. I think they are going to steal my kill. Не го нокнах. Ако ми открана този кил, ливаме тази игра. Командо беше. Ако не нокна някой до 5 секунди, значи съм дед. Този има шилд, а пък го ударих 90 лайт. Аха, и сега се бият. Кранк дед, айде! Виж кога обих нинджато, аз си казах, че е проплеер. Аз се чуя как има шилд след като го ударим 90 лайт. GG. Окей, бейби. Убих ми дъската и тяга. Охо. I'm killing them, baby. Драго, ми дъската и тяга. Да, да. He's out of this world. Да. Какво да? Прав си. Добре. Ева, значи. Защото бях сложил камерата под това за Fortnite и не ми излизаше и бях откачил и сигурно я дигнах най-отгоре. Една секунда само, защото тук има един, който е нокнат. Сега ако го финиша, дали ще ми даде кила? Дали ли ми кила? Май да. Не, не ми го даре. Оф, защото тези букуци не са лефнали. Не, не ми го даре. Само един взех. Някой мрал с форма, трябва да го намериш. Много добри играчи. Те ли? Шейк даунвам ти. Е, сега ще имаш лоу хак. Давай. При тебе е. Аха. Опа, има файтери на мен. Файтери? Виж, TSM Егор Про. О май гад, TSM мембър имаме в лобито. И е мит май това. От смърф. Защото е с... Аз в момента как се свири на гайда. Или на нещо. Драго, знаеш какво има пред мене? Какво има пред те? Екскалибур. Охо. Ако го изкарам, съм Артур, нали? Така вече. Yes, сърски. Mm-hmm. 158 фаст. Изкарах го. Да го караме. Добре, дай да го лапна, или? Малка е кафя. Ха, демек. Мега... Oh, I'm so good, baby. Oh, I love Nutella, baby. Уби! TSM. No, of course, man. Нали, знаеш, че са... Качваш клипа в YouTube, пишеш... Убих TSM member, no clickbait, no bait. Добре, yes, харесваш ми! Sign on на Facebook. Oh, yeah, Facebook, а не по-games от TSM. А тази песен слушал ли си, защото съм много гладен? Защото си много гладен ли? Да. Тази песен е когато си я гладен и си я пускам. Коя песен? Чубан Рао? Не, не Чубан Рао. Шкембето, аха.
А, защо съм с лодка? След като мога те оставя да страдаш. Thank you, baby. Какво си чели, baby? Скем бенце. Колко имаш, baby? 6. Nice. Къде отиваш? На сватба. Защо си там горе? Имаш ли лаунчпад? Не, но май видях един. Къде? Да няма да ме снимате сега. Табо ес? Yes, baby, ловия поглед ми, като някакви паднаха пред мене. Ето тук са. Ти виждаш ли на ист? На ист е пада. Не, не. Ааа, тук що, знаеш ли от колко метра ме снайпнаха? Не мога да го... Е, ето, виж от колко. Ще хедшотне. За 180. Да, да. Какво, да, да. Бягай от тука. Кой? Ето то. Ааа. Крекнат. Кранк се нарича това. Ако он си отгоре ме снайпне, аз падам, пада за него ме дозвод. Can you take his fucking wall, bro? No, man. KS! Така. То е скамер. Скамер. Значи можеш да го паднеш. О, аз съм PS4 обаче. Аз съм on my fucking way. Да, този е PS4 сигурност. Мога го убих де. Така, на 25 лайте. 30 лайт още. Дед. Така. Ти знаеш ли историята? Какво става, бе? Знаеш ли историята за хорнята и за неговия кранк? Пиши уда. И крещи кранк. Един път го направи това. Аз се чуя, нали, какво подявалите, блят? Ма нищо нали не казах. След което седим, този път сме обаче нагоре, на мене има двама. В момента, не в... не на историята. Опа, аз съм дед. Минингъм от ме. Минус 100 на минингъм. Добре. Той прави стормплей. Опа, лагна му. Прави лагплей! Айде, търтия пътя спорното. Кракна на въздуха. Кранкнат във въздуха. И така, втория път сме нагоре. То мой го шейк даме шейтал. И се бием, ама спираме да строим, нали? Горе сме и просто се стреляме. Хамлета ми чупи шилда и пак реши. Ооо, кранк. Викам, what the fuck, човек, вече ми става някакво много странно. При което се усещам, че Хамлета, като те кракне, не казва крак, а казва кранк. Той му вика кранк на това просто. Не знам защо, просто явно си мисля, че така се казва. И от тогава вече, почнах и аз да казвам, някой като няма шилд е кранкнат. Yes, сърски! Ей, за какво не ми го даре? Опа! Кранк! 50 кранк! Стъкнат съм в стената му! 50 кранк, драго! Бях стъкнат в стената му, буквално. Not baiting. No bluff! 50 лайт! 50 лайт! Кранкнат! No bluff! Ютубър! No bluff! No bluff! Energy player! Майко! Ако го убие него! И SM и Energy player! Ако убием е пати кликбейта! Ако го убием! Представиш си какво може да стане, ако го убием, човек? Знаеш ли колко пари са това? Благодаря. Ти може си представиш, ако го убием, какво може да стане? Ти знаеш ли какво се случва, ако го убием? А? Пускам си медкит в сторма. Don't care, никак. Аз съм дед? Той ми иска личната карта, драко. Крек!
Крек, кранкна, да ми... Да бе, направи на нещо. А той имаше ли лав пъмп току-що, защо има бял так? 70 кранк! Влезе, влизай му бокса. Ма това е друг... Тука. Не! Не! О, 37 лайт. Чао, Марти. Дагич. Моите са кренкна. И моя. What are you doing? Не ми го кради! Ще превъртя. Леш. GG. Energy Vixen! Айде! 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 Убих два проплеера в една игра. Два проплеера в една игра. Нок! Дед, мале! КС. Какво КС, бе, жена? Ти не ги хитна. Да. Кеп, I'll launch pad, бро. Да, горе съм вече. I'm dead. Атака, не си направи. Фейс мембър убих! Е, не! Помагал става сам. Фейс CSM? Не знаеш как му беше фликнал на този просто. Окей, окей, he's flank. Така, трябва го пикаксне. Трябва го пикаксне, събарям го. Не го конектвай. Събаряш ли го нещо? Съборих го. Коннат е. Да, отново е коннат и е бокснат. Так, пикакс. Не умирай, нуб. Yes, baby, yes. Ютубър. GG. GG. Аплодисменти, дами и господа.